Добър ден, скъпи приятели и съмишленици, ако ми позволите. Уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо Шалпатова, уважаема професор Темелкова. Наистина е така. Мисля, че темата за навлизането на технологиите, подкрепата на иновациите в живота на хората, за да могат те да напредват в собственото си личностно развитие, но както в тази посока, но и в професионален план е нещо, което споделям и за това искрено и за което всъщност съм работила през годините. Така че приех с голямо удоволствие. Благодаря, господин Ли, за поканата да се включа в инициативата за жените в технологиите, която да насърчи използването и развиването на уменията в технологичния сектор, но това само по себе си означава, че и включването на жените активно в процеса на създаване на продукти и услуги в икономиката, които определят всъщност и участието им като значителен принос в развитието и на страната. Приветствам и подкрепям искрено това партньорство. Смятам, че ние живеем между Министерството на труда и социалната политика, между Висшето училище по телекомуникации и пощи и включването на повече жени, които да създават високи ролеви модели, тъй като ние имаме нужда от оптимизъм в страната и от това да създадеме правилните от една страна условия, от друга страна възможности, така че всеки един от нас и жените да припознаят себе си в създаването на бъдещето на тази страна. Знаем, че инвестицията в образованието е инвестицията с най-висока възвръщаемост и отчетено, че всъщност приноса на жените в създаване на нови продукти и услуги, ако бъде увеличен в икономиката, например с 12%, ако увеличим участието на жени в изграждането на компании, в стартиране на предприятия и включването им като цяло на пазара на труда, това може да доведе след 4-5 години до увеличение на цялостния брутен вътрешен продукт с 30%. Има направени достатъчно проучвания в последните години и в Европейския съюз, които показват тази ясна корелация между инвестицията и овластяването, както казахме, на много повече жени като активни участници в икономическия сектор. Това, което ние обаче трябва да направим е като представители на институциите, които управляват този процес, да създадем правилни условия, така че да бъде увеличен този процент систематично и смятам, че през подобни инициативи, подобно взаимодействие, ние споделихме и с госпожа Шалпатова. Наскоро участвахме на КОП-28, това е най-големия климатичен форум, знаете, и там участвахме в няколко панела заедно. Заведахме делегация за първи път от България с високотехнологични компании. Имахме активно участие, трябва да кажа, 30% от участниците и от компаниите бяха водени от жени. Това са такива примери на конкретни проекти и изяви, които вече създават модел, който съм сигурна, че бързо може да бъде развит и подхванато и останалите, защото той е заразяващ. Така че ние с госпожа Шалапатова се разбрахме, че ще продължим взаимодействието в подобен вид инициативи и
Това взаимодействие всъщност е разширено и с взаимодействието с представителите на индустрията, на бизнеса, както и на предприемаческата екосистема, нещо, за което нашето министерство работи активно и е поставило като една своя основна цел. Бих искала да споделя, че в Министерството на иновациите и растежа сме заложили като основен акцент развитието на човешкия капитал и човешкия ресурс като основа за развитие на новите технологии и на индустрията на бъдещето. Това е ключово, тъй като искаме да изградим ново лице на България в международен план. Аз съм подела инициатива за създаване на иновационен хаб в Югоизточна Европа и заради това подобна инициатива като вашата, която припознава инвестицията в изграждането на този човешки капитал, е много важна и тя ще подкрепи точно тази визия. Две още послания от Министерството на иновациите и растежа. И те са свързани с това, че ние развиваме сериозно възможностите България отново да влезе в темата за космическите технологии и включването на страната ни като активен участник в мирното изследване на космоса и пренасенето на тези най-добри практики и нови решения и на Земята, така че да утвърдиме и мирното съжителство и развитие на Земята. Министерството на иновациите и растежа преди месец и половина сключи споразумение с НАСА и България се включи в Артемида, споразумението Артемида, което предполага активно включване и на български компании, организации и институции в участие с нови проекти в така наречените технологии на бъдещето или emerging tech, дълбоки технологии. Тук е изключително важно да предоставим през подобни програми овластяване и на жените, за да могат с развитието на техните дигитални умения да участват и да се включват в подобен вид проекти. И втората инициатива, за която бих искала да споделя, която е много в унисон и с действията и на Huawei в България, е споразумение и с още една компания Intel, която ще предостави образователни програми за изкуствен интелект. И аз смятам, че наистина в духа на развиване на партньорства, защото ние наистина живеем в ерата на партньорствата. Ние всички представители и на индустрията, различните компании и на институциите трябва да работим заедно, за да създадем благоприятна среда, за да се случват добри решения тук в България, които да помагат на хората да избират и България като място за своето бъдещо развитие и за по-добър баланс между начин на живот и работа. Така че приветствам, с удоволствие ще подкрепя, ще бъда ментор на жени, които избират този свой път на развитие. Това е част от моята лична мисия в живота, да подкрепям жените и най-вече да подкрепя и в това да избират, да бъдат създатели на съвременните решения, защото смятам, че те избират решения, които са устойчиви в бъдещето, които са дългосрочни и които наистина ще помогнат да имаме по-дългосрочно развитие и избор за това да имаме самочувствие и да бъдем уверени в своите възможности и цели и да подкрепяме като цяло развитието на конкурентоспособността на страната. Така че надяваме се с ресурсите, които и Министерството на иновациите и растежа предоставя, с значителен ресурс от финансови средства
които са свързани с двете програми наука и бизнес и конкурентоспособност, ние да дадеме възможност на жените след овладяването на тези умения да се включат в създаването на компании и продукти и услуги. Благодаря и успех на тази инициатива.